Така, ъглите на последния слой, те не са трудни. Надявам се и за вас да не са трудни. Между другото, тук изпуснах една формула. Смисъл не, че съм я изпуснал нарочно, и просто не трябваше да го направим. Не ни се... Нямаше възможност. Така. Ъглите на последната страна. Трябва да намерим някой, който си е на позиция, не на място. При този си е жълто, червено и синьо. И той трябва да ни е в дясната ръка. Може и да е в лявата, както иска. На мене лично ми е по-удобно в лявата. Така, лявата надолу, долната надясно, качваме лявата, връщаме долната наляво. Дясната пада, нали, дясната срещу нас. Долната надясно, лявата пада, връщаме долната и качваме двете страни. Ако никой от другите ръбови не си е на позиция, повтаряме формулата. И ето, всички ръбове са си на позиция. Така. Формулата за обръщане на ръбовете. Ако цветът, който държим в лявата ръка, нали, който е срещу нас и е в лявата ръка, съответства на цвета на пода, се прави тази формула. Лявото надолу, в смисъл, нали, ако е в лявата страна, лявата надолу, фронталната нали, на ляво, връщаме лявата нагоре, фронталната надясно, лявата надолу, фронталната на ляво, лявата нагоре и фронталната надясно. Така, задръжте куба в същата поза и не го местете. След това в лявата страна трябва да докараме следващото купче. Ето, цветът срещу нас е цвят на пода. Следователно пак се прави същата формула. Лявата страна надолу, фронталната на ляво, лявата нагоре, фронталната надясно, лявата надолу, фронталната наляво, качваме лявата и фронталната надясно. Не трябва да ви обезпокоява това, че купчетата са разбъркани. Така, завъртаме следващото купче. Ето, неговия цвят не е цвят на пода. Следователно се прави същата формула, но за този път се започва с фронталната, а не с лявата страна. Ето. Така и последното купче, както виждате, този е нареден. Последното купче е ето. Цветът, който е срещу нас, е син, не е жълт, следователно се прави последната формула. Фронталната наляво, лявата надолу, фронталната надясно, лявата нагоре, фронталната наляво, лявата надолу, фронталната надясно и лявата нагоре. Купчето не е готово.